България – страна с богата история, красиви пейзажи и невероятни хора. Но днес ние се сблъскваме с редица сериозни проблеми, които засягат всеки един от нас. Време е да погледнем реалността в очите и да видим проблемите, които трябва да решим, за да осигурим по-добро бъдеще за всички българи. Корупцията е дълбоко вкоренена в нашата страна и пречи на развитието й. Тя подкопава доверието в институциите и отнема възможности за икономически растеж. Нестабилна политическа среда. Политическата система в България не благоприятства създаването на стабилни редовни правителства. Нестабилната политическа среда често води до безпринципни коалиции между много партии, на които единствената опозиция се оказват българските граждани. Тази нестабилност пречи на дългосрочните решения и развитието на страната. Yes, sir. Политика. България е неспособна да отстоява собствените си интереси в рамките на Европейският съюз и НАТО. Дефицит на справедливост. Дефицитът над справедливост е сериозен проблем в България. Съдиите много често взимат противоположни решения по идентични казуси. Решенията им се базират или на външна намеса, или на вътрешно убеждение, което е субективно. В едни случаи се гледа буквата на закона, а в други духа на закона. Липсата на консистентност в правосъдието твърде често води до безнаказаност за виновните и несправедливост за потърпевшите. Икономически трудности. Много малки и средни предприятия се борят за оцеляване в условията на свръхрегулирана икономическа среда. Безработицата, за разлика от доходите, се увеличава. Здравеопазване. Здравната ни система е в криза. Недостигът на ресурси и персонал води до неадекватно лечение и усложнява живота на много хора. Образованието е ключът към нашето бъдеще, но нашите училища и университети често не получават необходимата подкрепа. Учениците и учителите заслужават по-добри условия и възможности. Природа. Нашата природа е нашето богатство, но екологичните проблеми се увеличават. Замърсяването и унищожаването на природните ресурси заплашват здравето и благосъстоянието на всички нас. Ние имаме решения и можем да приложим правилните политики. Време е за промяна. Време е за прогрес. Ние вярваме, че заедно можем да решим тези проблеми и да изградим по-добро бъдеще за нашата страна. Присъединете се към нас в тази борба за справедливост, икономически растеж, качествено здравеопазване, образование и чиста околна среда. Абонирайте се за нашия канал днес и станете част от движението, което ще формира бъдещата политическа партия. Харесайте видеото, за да помогнете на YouTube алгоритъма да го покаже на повече хора и така да достигнем до повече членове по-бързо. Когато достигнем достатъчно членове, ще получите известие и покана да участвате в учредяването на партията.